прекрасен танц на кукерите от село Кримен. Добре сте ми дошли в къщата. Да благословите. Хубаво сте решили и сте дошли. Ние ще те благословим, а после ще ти изпеем песен. От летяла пеперуда, от урача на урача, от копача на копача, от косача на косача. Да се роди с берекет, берекет вино, пшеница, жито до реките, снопи до боя, урожай до поедене. Дай Боже, а сега и аз да се посреща пеперундата, да даде аз нещо. Да напълним хамбари, да опечем бял хамбари, да нахраним дечица, дечица, бедни сираци. Дай Боже стопанки. А сега стопанки, да видим каква ще е годината. Хайде, търпълни ситото. Ще е годината, но все някак ще се справим. Господ е милостив, ще се помолим, той ще ни помогне. Thank you.